Намираме се в кабинета на Ивайло Московски, министър на транспорта. Здравейте, господин Московски. Добър. Вие се върнахте преди няколко дни от столицата на Малта, Лавалета, където имахте важни разговори по темата за БДЖ и стана ясно, че дойдоха добри новини за България по линия на държавните железници. Какво точно се случи на тази среща и какви са ползите, които произтекоха за България? Две основни теми имаше по време на съвета, който беше в Лавалета. Разбира се, на първо место за гражданите на цяла Европа, за персонално за гражданите на България, официално падна роуминга, което означава, че по националните си планове всеки един потребител на тази услуга в Европа ще може свободно да ползва тези комуникации, дали ще са гласови съобщения, с текстови съобщения или интернет. Разбира се, имаше и опасения, че може да се използва тарифите по регламента след изчерпване на тези планове, но вече мина месец, не съм чул от никъде да има оплакване. Единствено само за скоростта на интернета има някъде притеснение, че няма може да се поддържа такъв, какъвто е по национален план, но фактът, че към днешна дата вече функционира системата без роми, което е изключително полезно, изключително добра новина и може да бъде ползвано от целия Европейски съюз. На второ место, действително по време на този съвет дойде официална нотификацията за разрешаване на държавна помощ към български държавни железници, което вече пък ни отвори вратата да водим преговори с кредиторите и да продължим стратегията по оздравяване на БДЖ. Тя включва няколко стъпки. Бих искал да кажа, че към момента успяхме да свалим задълженията. Дори миналата седмица приключихме един от тежките заеми към Еврофима. Вече е занулен този дълг. Дълговете паднаха вече под 400 милиона лева при заварени от нас в началото на нашето управление на 850. Това означава повече от половината задълженията са покрити. Че БДЖ ще се изправи на краката си. Да, вече вярваме. Убедени сме, че тази стратегия и концептите, които следваме, са успешни. При тези задължения вече имаме основания да водим добри преговори с наша преднина, с останалите кредитори. Имаме план как това да стане до края на месеца. Идват така наречените облигационери, петте банки, които са с най-тежките кредити към БДЖ и с най-високите наказателни лихви. Там целта ни е да постигнем едно разсрочване до следващата година, а паралелно с това есента да стартираме процедура за закупуване на нови влакове, за да може в крайна сметка гражданите на България да могат да ползват истински тази услуга в качеството, в което е на ниво Европа. Ясно ли е за сега колко влакове ще бъдат купени, които да са нови, да се обнови? В момента работи екип на БДЖ заедно с Техническия университет, експерти от Техническия университет и експерти от Транспортното висше училище. Именно в тази посока да се определят какви видове, т.е. колко на брой интерситите са необходими, колко на брой регионални влака, колко на брой, да кажем, ако е необходимо шинен бусове, за да може да се окомплектова един пакет, който да бъде пуснат на процедура. Доставчика, освен тези видове влакове, ще има задължение да изгради, ще има офсетов елемент, т.е. този, който остави влакове, ще има ангажимент да изгради на територията на България и производствена база за производство на определени сегменти, елементи или детайли от поддръжката, необходим за поддръжката на тези влакове, което означава и допълнителни работни места. Длъжни сме да го направим, защото успяхме миналата седмица, макар и с малко закъснение, да стартираме и вече участъците от южния коридор на България, които касаят трасето от София до септември. Оттам нататък вече всичко е изградено, т.е. до 2022 година ние сме длъжни да покрием цялото трасе от сръбска граница през София до турска и гръцка граница на Свиленград и до порт Бургас. Успеем ли това да го направим, няма никаква логика да стоят без нови влакове тези трасета и затова ще направим всичко възможно есента да започне тази процедура за нови влакове.
Разбира се, имаме инвестиционна програма, Национална компания железопътна инфраструктура, която включва и северните части на страната. Имаме идеен проект между Мездра и Горна Оряховица. Имаме технически готов проект по направлението от Видин към София в участъка до Медковец. И Варна-Русе ЖП линията е готова също на технически проект. Тук е момента да кажа, че ако утре успеем да подпишем меморандума, който сега мина на Министерски съвет, ще имаме вече възможност целево да търсим финансиране и за един общ коридор между България и Гърция, който включва от гръцка страна, той е мултимодален коридор, той включва железопътна плюс пристанищна инфраструктура, включва на територията на Гърция пристанищата Солун, Кавала и Александрополис, съединени с модернизирана ЖП линия, оттам през Свиленград, включва съответно пък нашето пристанище Бургас, Варна и Русе. Така че имаме и проактивното действие на Европейската комисия в лицето на комисара Виолета Булц. Там ще търсиме целево финансиране за този коридор, изключително важен и като геополитика за стабилизиране и устойчиво развитие на целия наш регион. Тези проекти носят със себе си гарантирано и сигурност, стабилност на тези държави. Идеята е, надявам се, когато стане, да се видят ползите, ще са огромни, тъй като на пропорционален принцип тогава ще има възможност българските оператори или български оператор, в зависимост от това, кой ще е номиниран, може да си и държавна компания, да има достъп до пристанищните терминали в Гърция, както и пропорционално гръцки оператор да има достъп до българските пристанища, което знаете, че е стара мечта на България да може да оперира на гръцките пристанища. Една мечта на българите е да имат и три магистрали. Какво се случва с строителството на магистралите Хемус и Струма и кога те ще бъдат готови? По магистрала Струма, тя е част от оперативна програма транспорт и транспортна инфраструктура. Действително има определено забавяне в участъка изграждане на Кресненското дефиле. Там все още върви процедурата по определяне на варианта, който да получи оценката за въздействие на околната среда от Брюксел. И имаме няколко варианта. Обясних публично ситуацията. Есента е крайният срок, в който ако ние нямаме одобрено трасе с положителна оценка за въздействие на околната среда, средствата, които са блокирани в оперативна програма транспорт, да има риск от гледна точка на това дали в този програмен период. Така че там подготвяме алтернатива. Ако колегите от пътната агенция се справят и успеят до есента да предвижат проекта напред, държим парите там, за да могат да се използват по Струма. Ако не може обаче, ние имаме участъка по магистрала Хемус до Велико Търново, имаме право да финансираме участъци или дори цялата магистрала Хемус, която е до Велико Търново, с средства от оперативната програма. Тогава ще поискаме преместване на средствата към Хемус, той е резервен проект. Така че на всяка цена тези средства, които са заложени в оперативната програма, ще бъдат използвани. В първия случай за Струма, ако са готови колегите от пътната агенция, втория случай за Хемус. Но така или иначе магистрала Струма трябва да стане ясно, че е необратим процес. Ние нямаме право като държава да не я довършим. Ако не може през оперативна програма транспорт, ще се търси други варианти, или с заем, или с средства от бюджета, но той е задължително условие да бъде изпълнен, защото ако не успеем да изградим цялата магистрала, може да се наложат санкции, включително да се възстановяват средства по вече изградените участъци на магистрала Струма. Българските граждани трябва да бъдат спокойни, че това е необратим процес. Ние ще завършим и двете магистрали. А кажете, кога ще бъде завършена магистрала Хемус като прогнозен срок окончателно? Прогнозният срок, който сме си заложили, без значение откъде ще се осигури финансирането, е 2022-2023 година. И Струма, и Хемус трябва да бъдат завършени. Както и всички железопътни проекти по трансевропейските коридори. И да завършим с един въпрос, който също вълнува гражданите и те особено се вълнуват.
Много дискусии се разгоряха около това дали предупредителните табели преди камерите за ограничение на скоростта трябва да бъдат премахнати. Парламента реши да бъдат премахнати. Какво е вашето мнение и като министър, и като шофьор? Ами считам, че първо никъде в Европа не съм виждал да има предупредителни табели за камери. Ако черпим опит от европейската практика, бихме направили същото. Според мен е правилно решението, тъй като предупредителната камера те поставя в ситуация, в която нали, да намалиш скоростта, да се съобразиш с ограниченията и веднага след това да продължиш да нарушаваш правилата, ако не си дисциплиниран водач, разбира се. Тази гледна точка според мен няма нужда от табели и въпреки това апелирам към всички водачи на моторни превозни средства, действително се съобразяват. За мен е необяснимо как примерно отивайки в една Гърция, там ограниченията са даже още по-големи, но в смисъл по-рестриктивни са 110 км ограничението по 4 лентов път. Всички се съобразяват, никой не си позволява да нарушава. Не знам, защото в България го правят, но това е тема, която е изключително важна. Всяка седмица млади хора загиват по пътищата, цвета на нацията не трябва да... Всеки трябва да се качва в колата с мисълта, че освен себе си носи отговорност и за останалите участници. Благодаря. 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 Успех.